днеска, какво остана от тех? Нема да говориме, че цели пратки, машини, технологични и поточни линии, всичко това беше изкрадено, разнесено и кой знае къде е сега. Както се знае, така се постъпи с всички наши работещи заводи, фабрики и предприятия, за да може да се каже, видите ли, че тия работели неефективно. И какво стана днеска? Стана така, че нищо нема. Защо така не постъпя в Чехия? Защо така не постъпя в Полша? Защо така не постъпя в Унгария? Уважаеми господа демократи, нали вие дадохте този разсипнически, унищожителен и пагубен тон? Защото вие започнахте да крадете и да със себе обогатевате за сметка на целия български народ. Колко изпокрадох? Та само за сведение тук по чужди разузнавания, чужди институти показват. Ето, само за периода 98-99 година до ден днешен от България са изнесени близо около 7 милиарда щатски долари. Какво говориме ние? Говориме истината. Нема ли най-после некой, който да удари по главата този фактор и да каже, чакайте, какво е станало днес? Какво обещавахте на този народ? И сега само гробищата пълни. Знаете ли какво ви чака тук? Като почнем, говоря за всички вие, като почнем от Филип Димитров, според нас този човек явно беше си с психически отклонения. Това жалко човече да бъде министър-председател на България. И тия шайкаджи около него, и после около другите. Ужасна картина. Ужасна картина. А през останалото време честните, способните, умеещите и възпитаните, школуваните да управляват тази държава, са изхвърлени, изпрогонени и прокудени от собствената си държава. В този контекст на мисли, аз трябва да си призная за грехове, които изобщо не съм подозирал, че съм ги създавал като бивш държавник. Как така се оказа, че най-големите разсипници на държавата излезло, подчертавам, излезло от лоното на управленческия фактор, на комунистическата партия. Говоря за стопанската номенклатура, която се е формирала още по мое време, за която много внимателно бех предупреждаван и аз лично следех как се крадеше, още по мое време. Но тогава кражбите беа много по-ниска е чертата на кражбите по това време. Как така стана, че точно ората на държавна сигурност, точно от тях излезло най-големите джелате, най-големите бандите, после станали банкери и едри собственици, са оттам. Какво говори това? Това говори, че в постановъчната политика, моята вътрешна политика, човек и Господ да е бил, това не е могъл да го предогоди и предусети. Може ли да си представите, ако бех малко по-неосведомен за намеренията
на такива ора. Белден немаше да видат. Тесен щеше да им се стори, тесни ще да им се сторят границите на България и на света на тия ора. Да гледам днеска какъв айтоклък цари насекъде. Такова нещо и отоманския пашибозук не е вършил над снагата на майка България. А както става ясно, това свърши и ние българите. Или по-точно, тия, които сме ги възпитавали, да се грижат за силата и мощта на наша държава. Точно тия, заедно с мафиотските кланове на бившия Съветски съюз, в лицето на оня тогавашен генерален секретар Горбачов. И той, ако знаеше какво я вършише, той, както по-късно май и сам си призна, това е един нещастник в политиката. Но там няма случайности. Нямаше случайности. Както ясно, тук има и много автори днеска в България, пишат по тия въпроси и много точно пишат за ролята на масонството, на иудеомасонството в разтурането на бившия Съветски съюз, на бившия социалистически лагер и естествено на България. Банковата система в това отношение мога да ви кажа, че най-здраво съм държал българския лев да има стабилни позиции. И ако помните, до 1980-81 година нещата бяха толкова стабилни, че българския лев беше равностоен на щатския долар. За днеска няма да говоря по тия въпроси. Вие много добре усещате цялата последствията от всичко това, което се извърши през последните години. Да започнем сега с селското стопанство. Най-важният отрасъл, най-важният стожер на нашето народно стопанство. По този показател трябва да ви е ясно, че България беше на едно от първите места в Европа. Животновъдството, растениевъдството. И мога да кажа, че в последното време беме започнали промишлените, водещите отрасли на промишлеността да се сливат с селското стопанство, на науката, техниката и технологиите, всичко, което е ново в световната практика, да влиза и да намира приложение веднага в България. Нашето селско стопанство, уважаеми управници и демократи на новото време, беше на изключителна висота в цяла Европа. Наша продукция отиваше по такива държави, като Холандия, като Германия. За социалистическия лагер тук дума да не става, нема, то е ясно какво беше. И най-големите наши пазари, естествено, бе в бившия Съветски съюз. Това беше едно наистина огромно перо, което носеше огромни печалби за нашия народ. Какви ТКЗС-та беме направили? После аграрно-промишлени и промишлено-аграрни комплекси. Каква техника беме внесли? Какви овощни градини? Какви породи добитък? Откъде ли не сме ги внасали, като почнете най-ценните и най-добрите породи в света?
от Швейцария, от Холандия, откъде ли не, откъде ли не. България беше райска градина. Та ние получаваме огромни добиви от лекар пшеница. Най-добрите сортове, създавани тук в България, в нашите институти, от български учени. По цял свет ги търсия нашите специалисти в областта на семепроизводството, в областта на овощарството, в областта на животновъдството, навсекъде наши специалисти. И то в развитите държави. Не говоря за третия свет. Какво е днес положението? Уважаеми господа управници на тази държава, вие давате ли си сметка какво е станало, какво е извършено под ваше ръководство? Да. Вие ще видите малко по-нататък. Още малко ви остава. Нека да се прехвърлиме в областта на срочните фактори. Това, което касае образование, култура, здравеопазване. Мога да ви кажа, че тук сте жива трагедия. Жива трагедия. В действие. Какво е това, което вие днеска наричате образование? Какво е това, което вие днеска наричате медицина и здравеопазване в България? Знаете ли, че само по тия два показателя и Господ не може да ви осъди? Ужасна работа. Ужасна работа. Образователна система, която да се базира върху лъжи, върху повърхностни неща, върху въобще отстояща на хиляди километри разстояние от истините. А нашата образователна система беше една от най-добрите в света. И това го е признавал същия този свет, който е ползвал наши кадри. Българският народ е един от най-умните в света. Българските учени, специалисти, инженери, технолози, всичко, което беше създадено тук, беше ограмотено и обучено като технически, като научен, ръководен кадър. Всичко това вие изпоразгонихте. Всичко това вие принудихте да си търси препитанието с какво ли не. Такава е работата естествено и в Русия, защото мафиотския юдео-масонски фактор много добре си е оплел кошницата. Но да мислиме, че благодарение на него и че това, че си е оплел кошницата, вие сте невинни, такова нещо нема. Вашия безугледен продажнически подход на управление, днеска да се стигне до там, видите ли, че моя бивш зет Иван Славков да казва, да питаме американския посланник, тоя Партю, който го изгоня и сърби, и македонци, ама ние тук ще му се кланяме и ще го ближеме. Да го питаме ние какво да ядем вечерта, какво меню да слагаме на масата. То бива блюдолизническа политика, ама като тая, която вие днеска водите, Боже опази. Та вие като държавници трябва да ви ясно, че вас ви нема никакви. Вас ви нема никакви. Когото и да взема. Ако щете и тоя Петър Стоянов, ако щете и тия, дето се правя на големи външни министри. Боже Господи, какъв цирк. Какви фарсове е всичко това. Какви фарсове.
И всичкото да казват са виновни, е виновен Тодор Живков и неговото управление. Ми какво ще излезе, че мога да се окаже накрая виновен, че що сте се раждали на този свет? Да не можете да оценявате самите себе си в днешно време, а да се пишете за държавници, такава аномалия нема никъде. Що не се получите малко от Вацлав Хавел, например, от унгарските държавници? Защо малко така от тях не вземете? Когато българин вземе властта, в това време, след 90-та година, той се мисли как да се огради с най-верните си, най-близките хора и да прави роднински кланове. Политика, която беше най-силно изразена по времето на Иван Костов. Аз мога да кажа, че сегашната червена партия, социалистическата, е поела верен тон, ама там нещата, то по принцип не може да се говори за ясно изразена политика. И при червени, и при сини, тя са както се разбира и при царската партия, нещата са едни и същи. Тук за самостоятелен почерк и дума не може да става. След като допуснаме външните сили, враговете на България, да ни бръкнат и да хванат сърцето на наша държава. Ние днеска по ключовите важни показатели могат да мога да кажа, че ние нямаме никаква структура, никаква методика, никакви концепции. Всичко се работи на парче, всичко е една стихия, нема заприемственост и дума не може да става. Това, че имаме някаква ориентация, Западноевропейския съюз и НАТО, това нищо не означава, защото иначе може да се каже, че така трябва да бъде. Но нищо не означава в конкретно измерение, защото Западноевропейския съюз и НАТО, както е ясно, никога не са имали намерения да приемат България техните структури. Към такова нещо, ако стане, ще ги тласнат обективните фактори, които ще стават още по-жестоки, защото този свет не отива на добре. А като прибавиме и природните катаклизми, много бърже човечеството ще проумее някои прости истини. Защото човек, докато е силен, докато се чувства с духа си, той си въобразява, че едва ли не Господ. А всъщност човека си е един голем нещастник. Ориентацията на държавата днеска по отношение външната ли политика, може да се каже, е правилна, но залитанията, които се правят, и това най-вече до такава степен да се обезличиме, че да играеме политика на преведените глави, да нямаме никакво становище, да не защитаваме нашия национални интерес. Защото, като говорим за добра външна политика, не се споменават най-важните неща. Защо не попитаме съседите, например, да ни върнат това, което дължат? Говориме за Турция, говориме за Югославия, за Сърбия, па и за Гърция.
Защо тия работи се подминават? Защото опуснаме юздите. Много неща могат да се говорят за външната политика. Но за това ще имаме изглежда друго време. Нека сега да заговорим за най-важното. А най-важното е това, че българският народ е обречен на изчезване. Говориме за демографските показатели, говориме за огромната смъртност и изключително ниската раждаемост днеска. Всичко това са предопределечни процеси, които се предопределят от икономическите условия и политическия климат, който цари днеска в България. Разсипията доведе нашия народ до там, че той просто се топи като лоена свеж. Некъде по мои виждания емиграцията е стопила и иззела кръвта, силата, живеца на българския народ в лицето на младото поколение, което напусна. Некъде над 1 милион и 200 хиляди човека вече не са в България. За смъртния показател, когато говориме, то се види тук при нас, само от болести за последните 10-12 години са си отишли около 500 милион. Да не говорим тук за автомобилната война. Само от катастрофи резултатите са потресаващи. Това, което предупреждава и днешния държавен главен секретар на Министерството на вътрешни работи, генерал Борисов, резултатите са наистина ужасяващи. На година ние да даваме жертви по около 1000-1300 човека и около 100-120 хиляди ранени. Това е ужасна статистика. Никаква дисциплина, хаос из движението, самонадеяност, тия, които карат скъпи коли, за които няма никакви закони, никакви правила. Повечето от тях съм сигурен, че не са и водили изобщо да се обучават, а са си купили книжки. На какво прилича това нещо? Потресаваща работа. Ако продължиме по-натам, по отношение на това, че цяла България днеска представлява нещо като гробище. Такова обезлюдляване, такава разсипия на българските села, а и на малките градове. Всичко представлява като че ли атомни бомби са падали. Не можете да си представите какво означава това. И естествено, към територията на нашата държава ще се проявяват все повече и повече вълчи апетите. Откъде ли не? Ще видите малко по-нататъка как ще се развият процесите. Много сериозна е работата в това отношение. Най-вече сме загрижени за това, че българския народ изчезва с потресаващи темпове. И че нашата земя може да ни бъде взета така изпод очите ни. Ние нямаме българска армия, която да ни защитава. Това е следващия фактор. Следващия показател на разсипията в България.
да унищожиме нашата армия. Естествено, след като унищожихме икономиката си и естествено е, че нема кое да храни българската войска. А народ, който не тачи и не може да изхранва собствената си армия, е казано, че може да изхранва чужда. Ние днеска, немайки нищо, какво беше разтурено тук? Всичко. Такива мощни поделения в рамките на Варшавския договор. Немам думи. Затова до тук ще спра.